Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Застудяване и валежи ни очакват след Коледа. Ще има и много райони с сняг, не само в планините, а в Южна България отново се очакват и значителни количества дъжд. Преди това обаче предстои затопляне. Утре максималните температури ще са между 9 и 14 градуса, само в Североизточна България около 7-8 градуса. След дни наред с облачно и мъгливо време, слаб до умерен югозападен вятър ще разсее мъглите, а облачността ще се разкъса и намалее в много райони и до слънчево време. В сутрешните часове обаче видимостта все още в много райони ще бъде намалена. Минималните температури няма да се различават от днес. В интервала от 1 до 6 градуса ще бъдат в София около 3. В планините облачността ще е значителна и на места ще превалява слаб сняг. След обяд от запад облачността ще се разкъсва и слънцето и там ще успее да се покаже. Ще духа умерен по високите части временно силен вятър от север-северо-запад. Температури в курортите от 3 до 8 градуса в района на Алеко около 1.